Когато настъпи студената зима, зеленоглавите патици отлитат в топлите страни. Не ми съсипай почивката, хавайски пингвин! Аз съм паток! Това е Китай. Тук живеят патиците мандаринки. А това е Лонгуей. Неговата мечта е да се научи да лети. Тате, защо не можем да летим като зеленоглавките, а падаме като птичи изненади? Това е Ерика. Много симпатична зеленоглавка. Тръгваме ли? Тя ще помогне на Лонгуей. Пикираме, докато не видим скалите много отблизо. Вече съм и много близко! А злодейката Марго има други планове. Тази патица е много рядък вид. Донесете ми я! И ще останете живи. Разбира се, нашите герои ще победят злодейката, ако се измъкнат от клетката. Квакари. Очаквайте по екраните в страната Квакари от Лента BS Филм.